труден матч. Поне така се усети отвътре. Явно, видимо, ни бяха разузнали доста добре. Опитваме се да правим нови неща, които още не са синхронизирани според мен. Има някои пропуски, но това е лично мое мнение. Не искам да влизам в детайли. Казвам още един път, доста труден матч и се радвам, че победихме. Не смяташ ли, че позабравихте да ползвате фланговете второто полувреме? Така още по-лесно стана за Севлиево, които бяха забъркали жесток бетон пред наказателното поле. Вижте, има треньорски указания, които се изпълняват. След като не сме играли по фланга, много е вероятно треньора да ни е казал да не играме по фланга. Бетона, виждате, че се разбива и през центъра. Така вкарахме втория гол през центъра. Казвам, още един път, колкото и пъти да се повтарям, според мен така още не може да напипаме, как да се каже, динамиката на играта и просто и ритъма, защото не може да пресираме 90 минути. Опитваме се да пресираме през целите 90 минути, а в дадени моменти дадени играчи може да са по-изморени и така още не може да намериме баланса между двете неща, за да успокоим играта в даден момент, да се пребереме и така да починеме, защото няма отбор света, който да може да пресира 90 минути. Аз там виждам така най-голямата ни грешка. Ти как се чувстваш като българският Райан Гигс, накато първи стаж тренер на Кайфост? Аз искам да му благодаря. Това е голям комплимент. Със сигурност по рекорди никога няма да го стигна. Все пак така да ме сравнат с българския Райан Гигс е добре. Вижте, аз съм казвал хиляди пъти, че помагам. В момента, в който ми кажат, че нямат нужда от мене, аз не се притеснявам от това нещо и съм го заявил и пред ръководството, че няма да ме срам и не трябва тях да ги притеснява каквото и да било, да ми кажат, че не съм необходим вече, за да спра. Така опитвам се да дам всичко от себе си и докато успявам и докато те искат, ще играя. На малки Йов хареса ли му мача? Да. Той е срамежлив като татко си. Още е малък, тренира, ще почне да тренира, иска да става футболист, ще видим. А от кой отбор си? Имаш шалче. Кажи пак от кой отбор си? Левски. Друго има ли? Ами може ли, последен въпрос от мен, ще успеете ли да се справите с изискванията на господин Костов, новите виждания за играта на Левски, които той има? Все пак тренирал е много отбори в чужбина и може би е свикнал на малко по-различен менталитет от играчите. Вижте, треньора за сега доказва, че може да бъде добър треньор, добър психолог. Това е част от неговата работа да превърне футболистите в такива, каквито иска да са, по един или друг начин. Не смятам, че се различаваме от футболистите в Украина в никакъв случай. Така сега, може би бюджетите са им по-големи, може да притежават добри футболисти, но аз смятам, че Левски има доста добри футболисти, но треньора може да каже дали е доволен и дали се изпълняват неговите изисквания. Със сигурност има пропуски, аз го казах. То се пролича и отвън, пролича се и вътре, когато нещата не върват, не трябва да се крием и не трябва да се заблуждаваме. Аз винаги съм бил откровен със себе си и с вас, затова казвам, че днес така нещата не се получиха по най-добрия начин. Рано е да правим изводи. Такива мащабни и големи изводи относно това как ще играе Левски. Все пак идва нов треньор, идват нови изисквания. Времето беше твърде кратко, за да може да превключиме на друг канал, както се казва. И смятам, че полека-лека нещата ще станат. Затова има и тренировачен процес, затова има и тактика, теория. Треньора ни обяснява доста добре какво се изисква от нас и аз смятам, че така минали този сезон, когато има повече време за подготовка, тогава ще имаме и повече спокойствие, тогава самите наши глави ще бъдат по-чисти, защото няма да има това напрежение сега, което се е струпало през последните месеци. Ще бъдем по-свободни като цяло и ще може да изпълняваме нещата много по-добре. Христо, 120-ти гол за Левски, ще трябва да изчака следващия матч на отбора. Съжаляваш ли, че днес не го вкара и да изравниш Георги Иванов като този показател? Не, в никакъв случай не е някаква фикс идея за мен да подобрявам каквито идеи рекорди. Виждате, че имаме моменти, когато не съм вкарвал и по 8-9 месеца. След това съм вкарвал много. Така че важното е отбора да побеждава.
Когато отбора побеждава, аз го казах и още в мача в Стара Загора, когато отбора побеждава и играе добре, винаги има някой, който изпъква на преден план. И това показва, че има колектив в даден отбор. Затова се надявам с времето Левски да играе добре и всеки път да е различен героя, за да може всеки да се наслади така на, славата, която му се приписва след дадени победи и голове.